в България или в Европа въобще го прекръстиха на Air. Това е един и същи бленд. Това е бленд за дихателната система. Okay? Дафинов лист, евкалипт, пепермент, ти-3, лимон, кардамон и равенсара. Просто е така, дишаш и всичко ти се отваря и така буквално. Хора, които имат всякакви видове дихателни проблеми, астма и така нататък, обикновено много обичат и много усещат, че им олеква, когато вдишват този бленд, защото той наистина улеснява дишането. Помага също така за повишаване на имунитета. Това са чисти етерични масла. Те много добре въздействат. Ето виждате, тук има и Брит, и Air. Това е всъщност един и същи бленд. Просто в Америка се казва Брит, в Европа се казва Air. Може да се разреди и да се намаже върху гърдите. Хубаво е да се намаже от двете страни на дробчетата и от тук и на гърба, долу на стъпалата и естествено да се дифузира във въздуха. Аз в момента просто си слагам директно върху маската. Слагам си така и така, два пъти докосвам маската и ми мирише тук вътре в маската прекрасно, въпреки че понякога обичам да слагам и други масла. Много ви препоръчвам да си имате едно такова масло, то е сравнително един и не от най-скъпите пак. Нали? За скъпо и за ефтино може много да се говори, всичко много относително, но много ви препоръчвам да си имате една такава бутилчица вкъщи и да си я носите със себе си.